Темел не е само един колан, Темел е цялостна система, в която се включват устройство, което е личен телеметричен предавател, в случая колан за предаване на телеметрични данни и дейта център, в който данните се обработват и се съхраняват. Повечето решения са насочени изцяло в областта на лайфстайл, докато Темел е насочено в областта на конкретната медицина и в случая на кардиологията. Изчисляваме минималната сърдечна честота, максималната сърдечна честота, колко камерни и надкамерни екстра систоли има. The developed tool with the cardio belt and servers support the KSB models developed in Elliot. Because from one side we separated several knowledge indicators such as doctor and patient sensing affordance, mental mapping of the doctors, human-computer interaction, team cognitive processing, cognitive coordination. Till now, we only downloaded and collected data, especially for the first one, for sensing affordance for the patients. When we collect the data, we have possibilities to identify the problems after the calculations and several algorithms inside the belt and the data collection and after the data collection. And medical centers can identify the problems in the patients. After this, the reaction of the medical centers, we can collect how fast, if the problems appears for one patient, how fast the medical center react and send a message or call to the patient, and then after the identification of the problem, the medical doctor or medical team went to the patient. For the social aspect of the developed tools, we have specially the levels of communication between doctors and patients and medical centers. Then collaboration between doctors themselves, and the most important for us is the trust of the patients to the doctors. Промени се това, че ние станахме и пациентите съответно по-сигурни, че те са постоянно наблюдавани и в критичните моменти могат да бъдат хоспитализирани на време. Мога да ви дам много такива примери на пациенти, които са с тежки ритъмни нарушения, в такава степен хемодинамично значими, че те не могат да се обадят на най-близкия спешен център. Но наблюдавайки ги, системата установява тези ритъмопроводни нарушения и сама сигнализира на спешния център, който от своя страна изпраща екип. И това спасява много хора. Така че това, което се промени се сигурността на пациента в това, че той е постоянно наблюдаван и в критичен момент може да му бъде помогнато, независимо от неговото състояние. Този апарат на всеки 5 минути записва кардиограма, праща я тук, ние наблюдаваме, ако видим някакви промени по кардиограмите, свързваме се с лекар от кардиологичното отделение. От всеки един пациент ние получаваме информация дали е изпитал някакво неудобство, попречило ли му е на нормалния живот, притеснило ли го е дори чисто психологически носенето на подобно устройство. Те са ни дали препоръки по отношение на качеството на материала, който се изработва колана. Те са ни давали също така много идеи по отношение на опростяването на работата с самия апарат. Непрекъснато имаме контакт с доктор Бойчев. Ние всеки ден колаборираме по няколко часа, за да отстраним онези дефекти или по-скоро несъвършенства в системата, които се налага да бъдат отстранени, за да може да работи по-добре самата система. В този аспект мога да кажа, че изискахме от нашите разработчици създаването
на система за отчитане и динамиката на артериалното налягане, и която е в процес в момента на създаване, чрез датчик на пръста. По наше настояване беше създадена и възможността за GPS контрол върху местонахождението на пациента, защото това беше важно за нас, да можем да изпратим екип на спешен център там, където е пациента. По наше настояване ще се появи и пулсоксиметрия, т.е. тогава ние ще можем да верифицираме още по-добре състоянието на пациента при възникване на едно ритъмно нарушение, изследвайки насищането на кръвта с кислород. Тоест ще имаме повече данни, които ще ни направят по-обективни в оценката на състоянието на пациента. And finally, the third part of the KISB module, we again selected several indicators. It is to add new functionality, performance level, connectivity, reliability, efficiency, and easy of use, of course. Regarding the all type of target groups, I mean, from one side it is the patients as the end user, then the medical center, medical doctor, and finally the policy makers in area of health. Телеметричната система за наблюдение и контрол на сърдечната дейност има всички необходими сертификати и документи, удостоверяващи, че отговаря на изискванията за медицински продукт и изискванията да бъде на пазара. Тези изисквания са поставени от европейското законодателство чрез директиви. Директивите на свой ред са транспонирани в националното законодателство. Също така важно е, че за да бъде пазарен продукт, Темело отговаря на изискванията на медицинската директива 9342 на Европейския съюз и на стандарта за медицински изделия 13485. Ние осигурихме защита на личните данни на нашите пациенти, като в резултат на това Комисията за защита на личните данни издаде удостоверение за това, че изпълняваме критериите да бъдем администратор на лични данни. Нотифицираният орган, който гарантира за това, че изпълняваме критериите като фирма-производител и че нашия продукт отговаря на изискванията за медицински продукт, е TÜV-Nord. За всичко това уведомяваме Изпълнителната агенция по лекарствата, който е нашия национален регулаторен орган в тази област. We see the effect to the patient, how they believe in and trust of these tools, when see how many more and more patients would like to use this cardio belt. We collect this data too. При новата версия вече могат да се наблюдават повече от едно изследване, за разлика от старата, при която само едно изследване, и в момента, в който спре, вече няма данни за този пациент, ако той отиде втори път. И няма как да се съпоставят нещата. Като при новата версия вече не е задължително да се прави изследването на същото място, може да се прави на друго място и доктора да види, да наблюдава какво е било състоянието преди, на предишното изследване, да види какво евентуално лечение му е било предписано, по какъв начин, какви резултати е дало това лечение. Next version is foreseen to be started as a development process at February 2013. In the next version, we are intended to have a full integration between belt sensors and smartphone Android, which will improve the performance of belt itself, adding additional DSP processors, and in the same time will ensure unified interface between different medical sensors and mobile smartphones. We can say that our tools are now in exploitation phase and evaluation.
we moved from exploitation because when we joined the Elliott project, we had already in the exploitation phase, and now we moved to evaluation because we need to improve our tools according the KSB model, and we know that our 4 target groups are in focus and have to create better and easier tool for them and to support and to help prevent the problems in healthcare for the cardio patients.